От древни времена мъдрите хора са се опитвали да разберат тайните зад благословения дом. Сред войни, царе и предизвикателства на душата, една книга остава компас за поколенията – книгата Притчи. Той съдържа не само съвети, той съдържа вечни кодове, духовни принципи, които оформят сърцето, дома и взаимоотношенията. Но какво общо имат тези древни поговорки с предизвикателствата на съвременния живот? Как могат тези думи, написани преди хиляди години, да възстановят разбитите бракове, да преобразят родителството и да донесат мир там, където е имало само шум? Отговорът се крие между редовете и може да е различен от това, което си представят. В това видео ще откриете 10 мощни урока от притчи, които могат да възстановят основите на вашия дом, да укрепят брака ви според Библията и да внушат дълбоки християнски ценности във вашето семейство. Пригответе се да бъдете трогнати, размишлявайте и действайте. Защото истинската промяна започва там, където мъдростта среща практиката. Първи урок – мъдростта е основата на дома. Представете си да построите красив, модерен и удобен дом, но върху пясък. След време идват дъжд и вятър и всичко се руши. Ето какво представлява дом без мъдрост. Притчи 24:3-4 учи: с мъдрост къща се гради и с разум се утвърждава. Любовта е съществена, но без посока тя се превръща в емоционален хаос. Мъдростта е планът на едно семейство. Разбирането е структурата, която поддържа добри и лоши дни. Бракът според Божието Слово започва в сърцето, но остава в обновен ум. Има двойки, които се обичат, но живеят във война. Защо? Защото не са научили изкуството да строят с цел. Мъдростта от притчи за семейства не е просто поетична, тя е практична. Учи кога да мълчим, как да прощаваме, кога да настояваме и кога да отстъпваме. Тези, които търсят мъдрост, не бягат от проблемите. Те се готвят да се изправят пред тях зряло, без да разрушават това, което се изгражда. Давид, например, имаше сърце, обърнато към Бог, но Соломон, неговият син, беше този, който поиска мъдрост, за да управлява, и това направи всичко различно. Соломон знаеше, че мъдростта е по-ценна от златото. И той беше крал. В твоя дом кой моли Бог за мъдрост? Кой ръководи решенията с духовна и емоционална проницателност? Ако искате семейство благословено според Библията, започнете с основите. Четете книгата Притчи заедно, по една глава на ден. Обсъждайте, обмисляйте, прилагайте. Превърнете масата за закуска в маса на мъдростта. Това не е религиозност, това е емоционално и духовно оцеляване за дома. Ето как построявате къща, която няма да се срути пред лицето на житейските бури. Запомнете, мъдростта не е да знаеш всичко. Това е да знаеш как да прилагаш това, което знаеш със страх и любов. И когато тази мъдрост идва от Бог, тя носи мир, разбиране и изцеление на взаимоотношенията. Дом с мъдрост е като добре вкоренено дърво. Може да се люлее от вятъра, но няма да падне. И точно там следващият урок започва да има смисъл. Втори урок – без мир дори дворецът е затвор. Влизали ли сте в къща, която е красива отвън, но тежка отвътре? Където тишината е напрегната, погледите са далечни и дори смехът изглежда на сила. Притчи 21:9 предупреждава: по-добре е да живееш на ъгъл на покрива, отколкото с свъдлива жена в голяма къща. Тук не става въпрос само за физическо пространство, става дума за емоционалния климат. Няма смисъл да живееш в дворец, ако душата ти е задушена. Дом без мир е като да живееш в капан в стъклен замък, красив, но крехък и остър. Хармонията в християнския брак не се случва случайно. Изгражда се чрез ежедневни действия, тон на гласа, внимателно използване на думите, търпение при раздразнение. Понякога битката не е в крещенето, а в презрението, в тишината, която тежи, в липсата на интерес, която бавно подкопава любовта. Мирът не е липсата на конфликт, а наличието на разбиране. Това е да знаеш как да водиш диалог, без да търсиш победа, а по-скоро да решаваш. Спомням си двойка, която срещнах в църквата. Имаха малко средства,
Живееха в проста къща, но всеки път, когато пристигнахте там, чувствахте нещо различно. Беше светло. На масата имаше обич, уважение и молитва. Те живяха притчи на практика. Знаеха как да избегнат конфликтите в дома с мъдрост и смирение. Това е истински лукс. Мир, който не може да се купи, но се култивира. Семействата живеят под напрежение. Това е вярно. Работа, сметки, деца, изисквания. Но това не може да ви лиши от същността на дома. Място, където можете да поемете дълбоко въздух, да свалите бронята си и да бъдете себе си. Мирът е изцеление за уморената душа. И само Светия Дух може да донесе този мир, който надминава разбирането, когато той е свободен в околната среда. Така че, ако домът ви се чувства като емоционален затвор, може би е време да почистите не мебелите, а сърцата си. Направете помирението навик, а не изключение. Мирът е семе, тези, които сеят в ежедневието, жънат в бъдещето. И когато се възцари този мир, домът се превръща в плодородна почва за процъфтяване на любовта, както ще видим в следващия урок. Урок 3. Думите болят повече от мечовете. Притчи 16:28 казва: извратеният човек сее раздори и шепотникът разделя близки приятели. Ако това се случи сред приятели, представете си у дома. Думите са семена, някои цъфтят в любов, други в негодование. Едно, никога не правиш нищо правилно, може да нарани повече от един шамар. Но едно, вярвам в теб, може да излекува години на несигурност. В брака и родителството езикът е като волан. Той те води към доброто или към бездната. Много бракове се развалят не поради предателство, а заради груби думи, изречени в неподходящ момент. Сарказъм, постоянна критика, ирония – всичко това създава пукнатини в доверието. Според Божието Слово, брачният живот е за взаимно назидание. Това означава да говорите, за да се изграждате един друг, а не да се събаряте един друг. Когато комуникацията се превърне в състезание, всички губят. Видях една майка, която, без да осъзнава, винаги казваше на сина си: «Ти си упорит, също като баща си». С течение на времето, това момче започна да се държи непокорно. Защо? Защото повярва на етикета, който му беше даден. Думите имат силата да създават или разрушават. Ако искате да отгледате деца с библейски принципи, започнете, като изберете мъдро това, което излиза от устата ви. Християнското дисциплиниране на децата също включва думи, които утвърждават идентичността. Искате практическо предизвикателство? Вземете 7-дневно бързо за критика. Вместо да посочвате грешките, хвалете добродетелите. Ако коригирате, направете го внимателно. Ако хвалиш, бъди конкретен. Ще забележите как атмосферата се променя, когато езикът се промени. Къщата изпълва с лекота. А където има лекота, има място за растеж, грешки и започване от начало без страх. Мъдростта на притчи за семействата започва в устата, защото именно от устата се раждат плодовете, които оформят дома. Думите имат спомени. Те издържат. Нека твоята е като балсам, а не като резил. И когато тази сила се използва с любов, дори най-нараненият брак може да процъфти отново, което ни води до следващия урок. 4 урок. Бракът е радост, а не бреме. Притчи 5:18-19 ни дава един бисер, забравен от мнозина: весели се с жената на младостта си. Тази радост не е само за удоволствие или романтика, тя е за съучастие, безгрижие и ежедневно празнуване. Бракът не е създаден да бъде бойно поле, а градина, в която две души растат заедно. Когато пръстенът тежи много, това е знак, че връзката е прекъсната. И тайната е да не позволяваме на рутината да открадне смеха. Бракът според Библията е покана за интимност и целенасочена вярност. Това е танцуване в хола без причина, смях на стари вицове, припомняне на забравени мечти. Двойките, които се забавляват заедно, са по-устойчиви на бури. И не, това не означава липса на проблеми, а по-скоро наличие на партньорство. Култивирането на радост е избор, ежедневен, съзнателен и духовен.
Срещнах мъж, който от години се грижеше за болната си съпруга. Всеки ден той пускаше любимата й музика и танцуваше с нея, дори в инвалидната си количка. Попитах го защо. Той се усмихна и каза: защото любовта е по-лека, когато е пълна с радост. Това е същността на едно благословено семейство, според Библията. Не става дума за богатство, а за емоционално богатство. Знаете ли онзи навик да се смеете на малките неща, да правите прости изненади, да оставяте малки бележки с стихове или любовни послания? Това укрепва брака повече от скъпите подаръци. Интимността расте, когато има преднамереност. Верността се запазва, когато сърцето намери подслон, а не задължение. Бракът е като дълготрайно парти. Някои дни има силна музика, други – удобна тишина. Но това, което има значение, е да поддържаме празника жив. Бракът е като градина. Ако не я поливаш, изсъхва. И затова следващият урок ни кара да се замислим кой се грижи за тази градина с мъдрост и страх. Пети урок. Мъдрата жена преобразява дома. Притчи 14:1 заявява ясно и силно: мъдра жена строи къщата си, а глупава жена я събаря със собствените си ръце. Този стих не говори само за физическа структура. Той говори за атмосфера. Домът носи тонуса на сърцето на онези, които го подхранват с присъствие, молитва и мъдрост. Мъдрата жена, според притчи, не е съвършена, но е умишлена. Тя изгражда с жестове, които изглеждат малки, но имат вечно въздействие. Тя знае кога да говори и кога да мълчи, кога да се изправиш и кога да прегърнеш. Тя използва силата си не за да доминира, а за да поддържа. Нейните думи са мостове, а не стени. Тя не крещи, за да е права, тя шепне мир, дори в напрегнати дни. Познавах жена като тази, смирена, спокойна и изпълнена със Святия Дух. Нейният съпруг, преди това безразличен към нейната вяра, се обърнал заради мълчаливото й свидетелство. Това е духовно назидание. Тази мъдрост не се ражда от инстинкта, тя се ражда от общуването с Бог. Идва от ежедневно четене на Словото, постоянна молитва, търсене на съвет от притчи за двойки и най-важното – от избора да не бъдеш заложник на емоциите. Умната жена не гаси пожари с бензин, тя носи жива вода. Искате практичен път? Започнете деня си с притчи 31 в молитва. Поискайте проницателност в отношенията с децата си, чувствителност, за да забележите какво не казва вашият съпруг и сила да бъдете опора, дори в дните, когато изглежда, че всичко се разпада. Тази жена не е слаба. Тя е силна като стена, но нежна като ветрец. Когато един дом е оформен от мъдра жена, дори конфликтите стават възможности за растеж. Средата става благоприятна за процъфтяване на вярата, децата се чувстват сигурни и бракът вдъхва надежда. И всичко това се случва, когато има невидима, но мощна сила, която ръководи всяка стъпка, което ни води до следващия урок. Шести урок. Бог е центърът, който генерира хармония. Притчи 19:23 разкрива дълбока тайна. Страхът от Господа води към живот и онези, които го имат, ще бъдат доволни и никакво зло няма да ги посети. Това не е суеверие, това е принцип. Когато Бог е в центъра на дома, всичко си идва на мястото. Емоциите се адаптират, решенията придобиват посока и дори конфликтите се превръщат в мостове към растеж. Без Бог семейството живее на милостта на вятъра. С Бог има компас и подслон насред бурята. Хармонията в християнския брак не се ражда единствено от човешки усилия, а от божествено присъствие. Бог не иска просто да бъде поканен на сватбената церемония. Той иска да живее в дома. Дом с Бог в центъра не е перфектен, но има цел. Това е, което дори в трудни дни обръща очи към небето и казва: Господи, научи ни да обичаме. Срещнах обикновено семейство, което чете заедно стих всеки ден преди закуска. Беше кратка, но мощна рутина. Това даде тон за деня. Имаше ли битки, да предизвикателства? Много, но имаше и основа. Те знаеха как да изградят дом с Бог, като го поставят в малките решения и големите мечти. Искате ли практически съвет?
Започнете седмицата с семеен момент, четейки притчи. Молете се заедно с съпруга си. Попитайте децата си къде имат нужда от помощ и я занесете на Бог. Превърнете дома си в олтар, дори и без религиозна основа. Връзката с Бог е проста, но изисква постоянство. Това е като дишането, необходимо и ежедневно. Когато Бог е в центъра, ролите си идват на мястото, гордостта отстъпва място на смирението и любовта се подновява. Той е връзката, която възстановява, укрепва и умножава това, което е изглеждало изгубено. И когато децата растат, виждайки това, те също се научават да ходят с мъдрост, което ни води до следващия урок. Урок 7. Дисциплина с любов, а не с страх. Притчи 29:15 казва: пръчката и изобличението дават мъдрост, но дете, оставено само на себе си, посрамва майка си. Този стих често се тълкува погрешно. Не говори за агресия, а за посока. Християнското дисциплиниране на децата не трябва да произлиза от гняв, а от любов, която се стреми да изгради характер. Корекцията не означава да нараняваш, а да показваш правилния път с твърдост и нежност. Става дума за учение, че има последствия, но също така, че има благодат във всяко ново начало. Отглеждането на деца с библейски принципи изисква повече от правила, изисква присъствие. Най-голямата грешка е да се опитваш да компенсираш отсъствието с скованост. Детското сърце се учи не от викове, а от пример. Когато корекцията е придружена от обич и последователност, тя учи на повече от 1000 думи. И когато родителите са в хармония един с друг и с Бог, децата им се чувстват сигурни. Спомням си баща, който след като поправи сина си, винаги се молеше с него след това. Не да съдим, а да възстановяваме. Това го научи, че дисциплината не е отхвърляне, а грижа. Днес това момче се превърна в млад мъж, който уважава границите и обича словото. Дисциплината с любов е мост, а не стена. Това е изкуството да коригираш курса, без да унищожиш кораба. Практичен съвет: съгласете принципите с съпруга си, определете заедно границите си и поддържайте единство, когато ги налагате. Създавайте моменти на диалог, където вашите деца могат да изразят себе си. Покажете, че дисциплината не е сляпо наказание, а акт на мъдрост от притчи за семейства, които искат да растат емоционално и духовно здрави. Истинската християнска дисциплина изгражда, а не отчуждава. Формира силни, благодарни и съвестни възрастни. И когато този модел се наложи в дома, конфликтите се превръщат в възможности за преподаване, а не за нараняване. И така, дори и с малко, домът се превръща в място, където цари мир, и точно за това ще говорим в следващия урок. 8 урок. Мирът струва повече от всяко богатство. Притчи 15, 16, 17 носи една дълбока истина. По-добре малко със страх от Господа, отколкото голямо съкровище с беда. Светът преследва притежания, статус и комфорт, но забравя, че истинското богатство е невидимо. Колко имат луксозни домове, но не могат да понесат да живеят в тях. Мирът е най-голямото богатство на семейството. И повярвайте ми, струва повече от нова кола, скъпи ваканции или пълни гардероби. Посещавал съм много прости домове с старинни мебели и скромна храна, но където имаше различен блясък в очите на хората. Те имаха хармония, те имаха мир. Това е мъдростта на притчи за семейства. Разбирането, че истинският просперитет е да живееш без страх, с спокойно сърце и с Бог като твой източник. Това е вид изобилие, което парите не могат да купят и кризата не може да открадне. Мирът в дома започва, когато се преразгледат приоритетите. Възможно е да имате малко и все пак да имате качествено време с деца, семейни ястия и спонтанни молитви преди лягане. Това, което краде мира, обикновено не е липсата на ресурси, а преобръщане на ценностите. Когато часовникът в дома се върти около работа и напрежение, умората и липсата на присъствие са ширещи се. Искате практична стъпка.
Проведете семейна среща, за да съгласувате мечтите и рутините. Попитайте, какво можем да променим, за да прекарваме повече време заедно? Какво причинява напрежение, което можем да опростим? Вкарайте Бог в този разговор. Той се специализира в умножаването на малките неща и превръщането на усилията в лекота. Благословеното семейство, според Библията, се ражда от простотата, живеена с вяра. Мирът е непрекъснат процес. И когато царува в един дом, дори трудностите се изправят с по-голяма мъдрост и единство. Спокойният дом не е дом без проблеми. Това е дом, в който любовта говори посилно. И когато тази любов е предадена, болката е дълбока. И затова следващият урок е мощен сигнал за събуждане за сърцето. Урок 9. Изневярата е изстрел в душата. Притчи 6.32 е пряк като стрела. Който прелюбодейства с жена, няма разум. Който върши такива неща, погубва душата си. Библията не разглежда прелюбодеянието просто като брачна грешка. Тя го разглежда като самоунищожение. Предателството наранява другия човек, да, но преди всичко наранява собствената ви идентичност. Разяжда душата, смразява духа и разкъсва свещената връзка на доверието. Верността в библейския брак е щит, а не затвор. Изневярата започва преди акта, възниква в ума, в фантазиите, в неразрешените нужди. Може да изглежда като нещо само емоционално, просто разговор, но скоро се превръща в бездна. Двойките, които желаят да живеят брачен живот според Божието Слово, трябва да разберат, че най-голямата противоотрова срещу предателството е интимността, не само физическа, но емоционална и духовна. Тези, които се чувстват видени, чути и обичани, не търсят бягство. Познавах мъж, който след като изневери на жена си, прекара години в опити да си върне дома. Дори и при искрено покаяние, последствията бяха дълготрайни. Доверието, веднъж нарушено, не се възстановява бързо. То изисква истина, смирение и време. Затова тези, които се грижат за това, което имат, градят нещо вечно. Верността е доказателство за духовна зрялост. Искате ли да укрепите интимността в брака си? Молете се с вашия брачен партньор. Обсъдете уязвимостите, преди те да се превърнат в пропасти. Премахнете отворените врати, двусмислени приятелства, липса на прозрачност в социалните медии и игнорирани нужди. Мъдра жена, според притчи, и богобоязлив мъж знаят как да защитят своя завет с бдителност и усърдие. Верността не обвързва, тя освобождава, защото само тези, които знаят, че могат да вярват с затворени очи, се чувстват свободни. И когато децата растат в среда, където любовта е неразделна част, те се научават да обичат дълбоко. Но всичко това е възможно само когато християнските ценности се изживяват с краката ни, а не просто се изричат. И това е мястото, където идва нашият следващ и последен урок. 10-ти урок. Учете пътя и с краката си. Притчи 22.6 силно заявява: възпитавай детето в пътя, по който трябва да върви, и то няма да се отклони от него, когато остарее. Но забележете, текстът не казва учи на пътя, а по пътя. Това променя всичко. Преподаването с думи е важно, но преподаването с крака е трансформиращо. Децата повече наблюдават, отколкото слушат. Те са вдъхновени от изборите, които правите, когато никой не ви гледа. Тук се вкореняват християнските ценности за родители и деца. Един баща може да каже хиляди пъти, че истината е важна, но ако лъже по телефона, той учи обратното. Една майка може да говори за молитва, но ако никога не прегъва колене, тя предава духовна тишина. Децата пият от извора на последователност. Искате ли да научите децата си на християнска дисциплина? Бъдете пример за самоконтрол. Искате ли те да обичат Словото? Обичайте го първи преди тях с радост, не като задължение. Спомням си едно момче, което се отклони на младини, но след години се върна към вярата си. На въпрос какво му е направило впечатление, той каза: баща ми се молеше за мен в ранните часове на сутринта. Никога не съм го забравил.
Но това е вид наследство, което нито един университет не предлага. Живот, който проповядва с действия. Вяра, която е насадена в ежедневието, в детайлите, в мълчаливите повторения. Практично предложение – изберете по един стих всяка седмица и го изживейте като семейство. Само един. Как? Прилагайте го в разговори, конфликти и хранения. Превърнете теорията в действие. Библията оживява, когато напусне страницата и влезе в действия. Това учи повече от всяка проповед. Преподаването на пътя с краката ви е оставяне на духовни отпечатъци, които вашите деца да следват. Те ще си спомнят как сте реагирали на болката, как сте се отнасяли към хората, как сте обичали Бог. И когато построят собствени домове, тези спомени ще бъдат карти, защото в крайна сметка най-големият урок е това, което преживяваш. И с това завършваме 10 урока, но пътуването към трансформирането на вашия дом едва започва. А сега поемете дълбоко въздух, погледнете дома си. Каква е атмосферата? Има ли мъдрост в разговорите ви? Има ли мир там, където полагаш главата си? Думите, които излизат от устата ви, лекуват ли или нараняват? Тези 10 урока от притчи не са просто стари съвети, те са живи покани за трансформация. Какво ще започнете да прилагате днес? Може би това е промяна в начина, по който дисциплинирате децата си. Или може би решава, че Бог всъщност ще бъде центърът на вашите решения. Може би е време да простиш, да слушаш повече, да мълчиш, когато сърцето ти иска да крещи. Кой от тези уроци ви докосна най-много и какво ще правите с него? Семейството не се гради със съвършенство, а с намерение. И ако сте стигнали до тук, това е защото нещо вътре във вас желае повече. Повече хармония, повече цел, повече любов, основана на Словото. Така че започвайте. Стих на ден, жест на обич, извинение, стъпка на вярата. И ако това съдържание резонира с вас, абонирайте се за канала и активирайте камбаната. Тук всяка седмица Божията мъдрост среща реалния живот, за да ви помогне да изградите дома, за който винаги сте мечтали.